Първи филм, който гледах, беше "Да обичаш на инат" на Николай Вълев. Вълнението като спомен беше най-силно тогава. Отиваш на ново място, където се стичат стотици хора и гледаш български филм на големия екран. Играта на Леда Тасева, брилянтна, Велко Кънев. Тази прекрасна провокация запали в мен желанието да се занимавам и с кино, като порасна. След този филм се създаде в мен едно неистово желание да работя с този режисьор. След години тази моя мечта се сбъдна. Когато бях тинейджърка, бях влюбена в Леонардо Ди Каприо. И един от последните филми, които гледах в Кино Изток, беше "Ромео и Жулиета" с Леонардо Ди Каприо. С мои съученички се организирахме, свършихме по-рано училище и буквално на бегом отидахме да си купим доста трудно, между другото, билети за този филм. Всички момиченца сме се надявали да имаме една такава прекрасна балконска сцена с един такъв красив мъж, който да изказва чувствата си толкова искрено. Не трябва да пренебрегваме стойностните неща. Точно заради това трябва да се връщаме назад, за да виждаме онези красиви филми, красиви актьори, гениални режисьори, без които днешното кино нямаше да има този облик. И жалко е, че няма тези кино, които аз помня от детството си. Здравей. Не може да снима тук без разрешение. Няма начин. Да, знам. Ако се обадите, то предполагам, че няма да такова. Да. Те дори ще дали за снимки, за такова, да го влезат. Не, ние реално снимаме документален филм за изчезналите кина в София. И оттам... Нищо като кино няма тук. Всичко е... Руини. Хирошима. И Нагасаки. Ужас. Много жалко. Не знам какво е Москва киното да даде, защото те... А, не, то е базар. Пазар е до тук, навътре. Не, има и навътре малко. И киното да има малко. Малко има кино. Между другото, тук, знаеш ли на кой филм съм идвала на предпремиера? Точно на "Огледалото на дявола". То не е само кино тук. Много работи така станаха. Носталгията към изчезналите кина е предимно от тези спомени, които сме си създали в детството си, и това, че сме отишли с свои близки приятели, с които искрено сме се забавлявали, сме споделили едно прекрасно време. Особено през зимния период. Това беше едно от основните неща. Да отидеш в топлото кино, да гледаш някой хубав филм и да си тръгнеш щастлив. За мен киното е един различен прочит на реалния живот. И ако ние не успеем да го създаваме толкова истинско и толкова да ни докосва и емоционално, просто може би няма смисъл да го правим.